Нека да припомним. На 15 юни автобус се преобърна и се запали на магистрала Тракия. Инцидентът уби 8 човека, а рани 18. По нареждане на министъра на транспорта Ивайло Московски, инспекторите от ДАИ проверяват без предупреждение всички автогари в страната. До момента сме проверили около 20 броя автобуси. Съставили сме 2 акта за установяване на административно нарушение. Констатирали сме неизправност в тахографа на един от автобусите, а другия водач управляваше с изтекал срок на валидност на акт, издаден от ДАИ. При проверките имаше само 2 автобуса с установени нарушения. Броят на пътните происшествия обаче е същият. По принцип превозвачите са се уведомили и както гледаме, за момента са пуснали само хубави автобуси. Проверката се извършва за около 5-10 минути на всеки рейс. Прегледаха се документите и основните изисквания за движение. 220 експерти от Държавна автомобилна инспекция следят за изправността на автобусите. В момента ние не лягаме под самите автобуси. Извършваме визуална проверка, течове на гориво, гумите и изправните тахографи. При съмнение за нещо по-сериозно, дадения автобус се отвежда до най-близкия сервис и се извършва пълнообемна проверка. Автобусите, които карат на по-къси разстояния, обикновено са по-стари и съответно имат повече нарушения. Последната проверка е открила ново нарушение на фирмата Entortrans, чието автобус катастрофира на магистралата. Без никакви компромиси ще бъдат написани актове, автобуси, които технически не отговарят на изискванията, ще бъдат спирани и превозвача фирмата ще бъде задължена да осигури нов автобус или да отстрани проблема преди отпътуването на пътници. Тук искам да се извиня на някои пътници, ако се наложи да почакат, но просто безопасността е преди всичко. Ако направим паралел с други видове транспорт, там просто превозното средство не заминава, ако има технически проблем. Например в авиацията или например в морския транспорт. Друга мярка за по-голяма сигурност в движението е откриването на горещ телефон за нарушения. Номерът му ще бъде залепен на стъклото на всеки автобус, а гражданите могат да сигнализират за всякакви нарушения. Първостоящи пътници, превишена скорост, говорен по мобилен телефон. Чувствате ли сигурни, когато пътувате с автобус? Чувствам се, разбира се, но може би имате на предвид тази катастрофа. Аз не съм била доста време в страната и мисля, че трябва да се... Аз специално се чувствам спокойна. Почти 200 души са загинали от началото на годината при катастрофи. За сравнение, жертвите на войната в Ирак за същия период и от всички нации са в пъти по-малко. Преди 2 месеца на стената на Военно-медицинска академия в София беше монтирано табло, което предупреждава за жертвите по родните пътища. Все още няма правила, които да компенсират пострадалите от войната на пътя.